Гледай сега с топченцето. Топченце! Хопа, хопа, хоп. Ма не ти си виждал стичката. Не заради теб, а заради дънките ти. Увисналият задник е провисване в задната част. Заради дънките. Обикновено на мъжки дънки облича. Къде е Атинка? Ай, къде е Атинка? На земята? Ай! На нейните си забавни неща ли, Атинка? Ти къде си? Да, мамен си, къде си? Кажи бързо, къде си? Къде е Ати? Къде е Атинка? Кой вика силно? Каква е? Кой вика силно, пиле? Къде е Атинка? Ето ти топченцето, няма, сърдиш се. Ето ти го топченцето. Ати, къде си? Хоп! Хопа! Къде отиде топченцето? Няма го, маменце ни вече. Къде отиде? Чакай да го вземем топченцето. Чакай, идвам. Ати, няма да плачкаш, момче. Ето ти го топченцето. Къде е Атинка сега? Къде е топченцето, Пати? Рекламки? За третиране на къпки, черни точки и лъщене на кожата е необходим дерматологичен подход. Го изпапкаме ли топченцето? Вдъхновен от дерматологичния пилинг, Вие създаде новия Нормадерм Триактив. Си го изпапкаме ли топченцето? Той намалява проблемите на кожата, матира и хидратира 24 часа. Тройна ефективност в една стъпка. По-здрава кожа след 7 дни. Ново Нормадерм Триактив. От Виши в аптеките. Дайте да си вземем нещо наистина вкусно за хапване днес. И какво ще е то? Нещо шоколадово. И може би свежо. И да е хранително, моля ви.